Ние трябва да ги направим на друго място, защото тук е някаква Еми, влизайте! Лош, спална е лош, спална е лош. What the fuck? Гасни се. Паднах в те! Спална е лош. Вау, тая кола! Къв този ключ е мина през мантинелата! Гори май моите последно май. И там най-горе дойте. Циганете са за експито, бе! Циганете са за експито, давайте! Не, бе! Ще умра, бе! Не! What the fuck, бе, брат? Готик за дъра! Ох! И драго, искаш ли моето семе? Може? Глупости, виж се. Виж каква друга задача имам за тебя, моето момче. Тук имаш още. Ей го мръсника! Не гърми! Букук! Затова не обичам грибарите. Бързо вземам каската, слагам я. И се хвърлям в боя, но той ще ме убие, защото аз не мога даже да го оцеля. Каква е тая тъпа игра, момче? Кой го е измислил това? Не мога да ви кажа, хора. Не знам. Ето, той ме уби. Както и да е. Много яка игра. Много обичам хора, които играят в отбора на Hunger Games and Survival Games. Усещам как този клип ще бъде нещо от сорта на бъгове в GTA и как да направим 5. What? Колата бусна и ти се изправи. И сега тук е една готика, някаква колипка малка, която я да проверя нещо в нея. Ще проверяш. Майко, какво правиш? Аз не знам дали съм ви казвал. Мисля, че съм го споменавал и преди обаче, като почнах да играя Майнкрафт. Fuck you, майка ти стара! Така. Има ли още? Айде, илате ми, докато не съм запълнил дупката. Надолу, то ти пише. Надолу, ма къде долу? Аре, отивай, бе. Не, Хари, не. Той има шпажна, между другото. Май трябва да паднеш върху. Няма. Познайте, минах нивото.